Фъндит акаунтите смятат, че на новини ще изкара пари. На третата седмица ще се занулите акаунта с проба 1, 2, 3. Смятате, че ще успеете. Ние няма да успеете. Това, което ние позволяваме и не позволяваме, е на 95% също, каквото на времето на мен горе в ония компании са ми позволявали или не са ми позволявали. Така че не си го смучим от пръстите, за да ощетиме някой. Има причина да е така. Някой би могъл да остане с впечатлението, че видите ли, ние сме антитрейдърски настроени, което е супер глупаво и не е така, след като самите ние цял живот сме предимно трейдери. Някой потъргувал между 3 месеца и година и 3 месеца и смята, че на новини ще изкара пари. Ще нацелиш посоката, но в крайна сметка на третия месец това води до стоп-аут. Чао на акаунта. На нас в Мерил не ни разрешаваха. Не ни разрешаваха. Крайната цел на фъндит акаунтите е да започнете да търгувате с реални пари. Така че ние не ви ограничаваме. Ние ви лимитираме нещата, от които ще занулите акаунта. Кой го иска? Нито вие, нито ние. Само че ние знаем, че ползвайки този начин на работа, ще занулите. Имайки малък опит, вие не го знаете. Просто искаме да ви предпазим. Толкова. Това е причината.